Казвам се Ангел Луканов Михайлов от Ботерат. Най-редовно използвам билковите продукти на Екстракт Фарма от 5-6 години и съм много доволен от тези продукти. И вече пчелните семейства се развиват много добре. На това семейство, също на 28 е сложена основа за градеж. Сега ще видим в какво положение е. Съвсем малко има недоизградена. От тази страна също. В момента семейството се третира с вирусомат, като 4 пъти са третирани с имуностарт, с нозимат херб. 4 пъти семейството е третирано с тези продукти, които виждате, че са много добре семейство.